Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на Револт. Преди да започна обаче, искам да ви споделя една страхотна новина, а именно, че имаме втора книга на Пакта. За момента тя е в преордър и за хората, които ще си я поръчват, може да очакват доставката през средата на декември. От самото заглавие може би вече разбирате за какво ще се говори в тази книга. А именно, тайните на хората от Пакта и по-точно това, което никой до сега не е виждал зад кадър. Това е предната корица, нека ви покажа и задната. Хората, които участваме в книгата, са съответно изобразените на двете корици, а именно Вената, Хеван, Аз, Дидо, Пресли, Мистер Джакпот, Дис Из Дин, Баки, Никича, Драгознака и Нубкливър. Също така, ако използвате промокод ПАКТА, ще получите 10% отстъпка на книгата и безплатна доставка, така че не забравяйте да го използвате. Ще я раздвижа тази количка. Този път отиваме на Силвър купата. И тя предполагам ще бъде доста по-трудничка обаче. Добре дошли на първата карта, която като гледаме нещо като детски магазин. И е 6 обиколки. Което значи, че ще бъде крапичка. А, не! Чакайте! Този път е твърде тесен за толкова коли. Уау! Биха ми тежък електрошок. Пускам моя от тук. Предполагам всички ще се наблъскат в него, тъй като пътя беше наистина тесен. Така, вече имам 34 метра преднина пред втория. Супер. Имам още един ойл. Знаете ли къде ще го пусна? Защото съм гаден, ето тук на завоя ще го пусна. И направо ще си отидат на кино. Ето. Дръпнах още с преднината. Супер. Абе, той е моят тойл, махнал се. Супер. О, тъпа топка, какво да хел. Не мога да се разкарам от нея. Ужас, това ме забави. Седно залепнах. Само 10 метра преднина. Добре, ето сега вече малко се увеличи. Ойлът ми обаче ма е тук. Не, тук обаче имаше някакъв друг. Демит, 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 демит. Лошо. Разкарай се, червенчо. Добре, май го прецаках. Още един ойл. Пускам го ето тук, точно на края. Ами този ламинат обаче също си е доста хлъзгав. Нека видим какво ще ми се падне. Електрошок. Супер. Аз обаче имам вече почти 100 метра преднина. Така че не мисля, че ще го използвам някъде, освен ако не настигна някой от последните. Оу! Тука ойл. Ай, къде паднах бе? Тази карта е наистина шантава. Не, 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 не. Тук загубих малко време. Вижте само как се хлъзга. Това е наистина много трудно. Най-добрата ми обиколка е за 32 секунди. Окей, надали ще успея да я по-добра. Какво беше това за пога? Кой ме гръмна? Може би някой от последните. Защото този зад мен беше доста далеч. Еха, той ме настига вече и съм му на прицел. Ужас. Нямам и тук този път. Ай, мислех си, че няма ойл. Уви, имаше. Още един. Хванах с едната гума. Добре, отново го дръпнах. И това може би трябва да бъде последната обиколка или предпоследна. Нека видим. След този джъмп ще разберем. Ето така. И имаме още една. Окей. 111 метра. Не мисля, че ще имаме някакви проблеми до края. Тук обаче има тежко петно от той, което не видях. Ужас. Така. Проблемите продължават. Надявам, няма да приключат до последната секунда. Оф, то тази игра за това е толкова трудна, заради тези капанчета. Ето сега правим последен завой. Ето го джъмпа. И време за финиш лайн. Не забравяйте, че трябва да завърша на първо място, ако искам да спечеля купата. И нямам право да съм по-назад от третата позиция, защото съм дисквалифициран. Окей, това е същата карта, която играхме за първи път, само че наобратно май, защото времето започва наобратно. Нея горе-долу я помня и
Така. Надявам се да се справя добре и да не ми е много трудно. Опси. Тези колички лачета са много бързи, другите аз съм на пето място. Трябва с капани да ги изпреварям. Колата ни не е може би най-бързата. Но тази ми харесва най-много. Защото другите са някакви мега големи. Да. Това е първата карта на обратно. Само че май няма да минем през. Ай! Ай, лошо. Така, разкарвам много това. Май няма да минем през тунела, както казах. И ще минем. Точно на там сме се запътили май. Окей, да. Значи не е точно обратно. Няма значение. По друг път е. Оу. Бързо обръщай се. Бързо. Четвърти съм все още. Тук може сериозно да сгафя и да си проваля целият чемпионшип. Не са кой знае колко напред е, но трябва да бъда внимателен. И с резките завои, и с... Ау! Този стана на пепел направо. Защо ми се падат все тъпи неща? Не! Бомба! Бомба ще гърмя! Тък му станах трети! Не, моля ти се! Кай! Бум! Добре. Не ме забави. Тези двамата са единствените хора пред мен. Айде. Последен. Но. Оо, а така. Ето това ми трябваше. Нека им убия колите. Сега на къде бях? Не! Живей, колички! Така, супер. Вече съм първи и имам сериозна преднина от 20 метра. Тези защо карат насам, бе? Това не си го спомням да се връщам натам. Нещо не мога да запомня трасето. Имам една ракета. Тези обаче малко наваксват. От тук на тези трябва да ги дръпна, защото карам по-добре от тях. 60 метра, охо, красота. Направо ги скъсах. Мога да си използвам ракетата за някои от тези, които са по-назад. Оле-ле. Тук много лошо се разминах. Можехме да се засечем даже с някой. Картата е на 4 обиколки. Опса. Малко баланс загубих. Минавам от тук. И започваме последна обиколка. Единствено в началото изпитвах някакви затруднения. Ай! Разкари се, бе. Не ме докосвай. Бум! Дали го отдумнах? Не знам. Няма значение. Просто исках да разкарам тази ракета. За да ми дойде още една ракета. Направо чудесно. Някакъв спидът. Няма ли да ми се падне някога? Да я разкарам, я ли ще разкарам? И такъв се самоубия с нея. Дали ще има още много хора, които ще засечем до края? Оу! За хора не знам, обаче тази топка я докоснах. Здравейте, приятели! Здравейте! Аз съм вече на края и съм почти 200 метра преди най-колата ми реши да се обърне. Така. Вече каквото и да правя, няма кой да ме настигне. Така, това е финиша и GG! Започваме с следващата карта, която като гледам е с тема Див Запад. Оу, не, какво е това? Закачих се за него, не! Мале, започвам много, много лошо! Стига, бе! Колата ми залеква! Направо нямам думи, на къде да карам сега? Седма позиция! Започвам адски зле! Гледай го и той пък! Боже! Нямам думи! Тази карта май ще ме фелне! Оп, разкари се. И тук ли може да се мине напряко? Така, айде. Лети. Не! Пети съм. Ще имам ли време да си оправя позицията? Не! Боже, защо? Трета! Добре, не съм чак толкова назад. Вече съм втори. Но първият е адски напред. И едва ли ще успея да го настигна. Трябваше да минам по парапета. Окей, разминах се с маслото този път. Не! Гадини мръсни! Защо му оцелихте?
Тук предпочитам да си скоча надолу. Няма що. За първи път изоставам толкова сериозно. Защото два пъти имаше ойл ето тук. И поради други причини, да не е само този ойл. Картата обаче е наистина трудничка. Нека минем от сам. Добре, доста по-бързо от тук. 90 метра. Ще ми е много трудно да взема първото място този път. Към минем от сам. Мога ли да си направя джемпа като хората този път? Да. Окей. Виждате, че дори не наваксвам метри. Ето сега чак започнах да наваксвам. Защото този може би е фелнал. 60 метра. Това е последната обиколка, така че нямам шанс да завърша на първо място. Бе то да не съм трети или четвърти пък. Втората позиция не е толкова зле. Но имам 120 метра. Охо! Така, мога ли да му убия колата на този и да му открадна първото място точно накрая, хайде! Окей! Това беше невероятно. През цялото време почти бях на трета, четвърта. После станах на втора позиция и накрая успях да открадна първата. Поради факта, че този мина през масло. И така... Следващата карта отново е в детски магазин. Нека видим. Надявам се да не чак толкова гадна, колкото предната! Какво начало само? Някой и този някой, ето този, ми издърбуши. Леле, помислих си, че ще падна надолу. Вижте само какъв път. А, не. Защо мина зад мен? Ще пропусна ойл, ето така като награда. Не, топка! Топка, топка! Разкари се! Имам още масло. Нека го пускам. Завой са гавнички. Добре, справих се чудесно с този. Кога ще видя финиша? Ето сега. Супер. 36 метра преднина. А това влакче може да ни прегази. Трябва да бъда внимателен. Така... Ако няма такива завои, не може. Вече имам 96 метра преднина. Справям се чудесно, картата не е кой знае колко трудна. Има гадни завои. Но пък за разлика от това няма някакви сгради, от които нищо не виждаш. Или някакви такива много резки завои и тесни улички, където ако сложиш масло, просто е неизбежно да го пропуснеш. Ох. Ау, настигнах последния. Супер. Леле, едната ми гума. Леле, хлъзга се. Ето за това говорех. Този път не го видях. Абе, ей, какво ми направи с колата? Какво? Не, губя метри. Дори да няма никой около мен, аз пак имам затруднения. 78 вече. Супер. А тези заводчета трябва малко да пускам гъста. Добре, че не оцелих маслото. Разминах се на косъм. Най-добрата ми обиколка е за 41 секунди. Масло! Само едната ми гума попадна. По-скоро двете от едната страна. Грешно се изказах. Не! Ах ти! С тия ракети! Колко те мразя! Нямаш си на представа. Ай, обърнах се. Този туриот не настига. 50 метра, не се кой знае колко. Видяхте преди как този беше с 100 метра даже. Така се успях да го настиг. Не. Абе, защо все на мен бомби и такива глупости? Нямам думи, това е последната обиколка. Окей, завършихме. 4 състезания или 4-те на първо място. Имаме още едно последно. Ау, нямаме? Супер! Улегна ми на душата, защото аз направо се препотих. Не знам за вас гледащите, обаче беше наистина напрегнато през цялото време, особено на онова трето състезание. Ето ме и мен на първото място. Уху! Взехме силвър купата.
Остават ни още две купи, а именно голда и платинума. Ако искате клипове и за тях, не забравяйте да струшите лайк бутона, освен това да оставите по един коментар и да се абонирате за канала, ако сте нов. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!